Какво става, ако смесим халапеньо и кафе? Естествено, понеже сме балканци, отново използвам зарзават за рецептата, като слагам няколко парченца халапеньо в чашата и ги намачквам, за да могат да си пуснат соковете. Правя си едно гъбено кафе Cosmic Flow, което е най-доброто на пазара в момента в България. Cosmic Flow има нискокиселинна арабика, елтианин, лъвска грива, рейши, кордицепс и чага. Всичко това ти помага да бъдеш по-фокусиран и по-енергичен. Оставям кафето с чушките малко да се накиснат. Гледайки кафето колко се оплаши, може да си представите как се чувствам аз. Това не е второ кафе с чушки, вече съм кален и трениран. Не мирише много на чушки, основно мирише на кафе, което е добър знак. Забравихме да извадим чушките. Сега като ги вадя, така ме ударя в очите чушката. Мога да си представя как ще е сега, като го опитам. След като махнахме чушките, сега вече е време да го опитаме. Това е много люто. Много по-люто, отколкото предното кафе с чушки. Може би не трябва да ползвате мариновани чушки за това кафе, защото освен вкус на кафе с чушки, има леко вкус на туршия. Определено не става за пиене. Аз го пробвах, за да не го пробвате вие и му давам 1 от 10. Ако имате други рецепти, които искате да пробваме, оставете ги в коментарите и ще ги пробваме.